взе приз за най-добър футболист. Как усещаш това признание? Радвам се, че този труд, който съм хвърлил в тренировки, се оправдава. Всички фенове и привърженици на Нефтико Миг гласуваха за мен. Радостен съм и искам да им благодаря. Какви сте амбициите с Нефтохимик за зеления отбор? Влизате в областна група. Това е второ стъпало. Да, за сега е в областна група. След това с качването в по-горните групи ще стават и по-големите изисквания. И се надявам Нафта да може да играе в професионалния футбол в близко бъдеще. Щастлив ли си от атмосферата, от подкрепата на публиката, от въобще от цялостната обстановка? Да, разбира се, това е един страхотен клуб. Това е най-големият клуб в Бургас. Както и тренировъчния процес, така и феновете доказват, че Бургас и точно в Нефтохимик има още развитие. Успех! Благодаря!